Здравейте! Аз съм Лидия и вие сте с Soma Wonder, йога канал, в който споделям практики за по-малко напрежение и повече баланс. Вземи постелката и нека започнем. Добре дошли в тази практика за по-добър сън. Настани се удобно, седеш или легни по гръб. Затвори очи. Постави ръцете си върху корема. Дишай бавно през носа, усещайки как коремът се повдига. Издишай и усети как всичко омеква. Тази вечер си тук, за да си позволиш спокойствие. Няма нужда да бъдеш силна, продуктивна или съвършена. Просто бъди. Тази практика е момент, в който да се свържеш и върнеш към тялото, към духа, към дъха и към себе си. Ако си тук, значи си в безопасност и можеш да се отпуснеш. Нека дъхът ти стане като вълна. Идва и си отива сам. Не се опитвай да контролираш нищо. Позволи си просто да присъстваш. Когато умът започне да мисли, просто му кажи тихо: сега е време за спокойствие, и се върни към усещането на тялото. Сега бавно и внимателно отвори очи и ако си седеш, легни по гръб. Сгъни коленете, стъпалата са на леглото или на пода. Вдишай и при издишването отпусни двете колена надясно. Разтвори ръце в страни и погледни наляво. Остани тук за 5 дълбоки вдишвания. Усещай как издишването отпуска гърба и ума. Вдишай и върни в център. Издишай, отпусни коленете наляво и погледни надясно. За още 5 бавно вдишвания. С всяко усукване символично оставяме тежестта на деня. Няма нужда да задържаш нищо. Просто пусни това, което вече не ти служи. През следващото вдишване върни колената в центъра, събери стъпалата, този път коленете се отварят навън. Супта Бада Конасана, поддържана пеберуда. Името на тази поза. Ръцете са върху сърцето и корема. Ако имаш нужда, постави възглавници под бедрата, за да няма напрежение. Вдишай към гърдите, издишай през устата. Усещай как дъхът успокоява нервната система. Няма какво да го правиш, няма какво да постигаш. Ти вече си достатъчно така. Когато забележиш мисъл,
Не я следвай, просто и благодари и остави да си тръгне. Нека умът се разтвори в дъха. Когато си готова, сви коленете към гърдите и се обърни леко на една страна, без да бързаш. Избутай се с ръце нагоре и премени към опора на колене и длани. Остави движенията да бъдат меки, почти като да следваш вълна. Постави една голяма и мека възглавница пред себе си. Тя ще ти служи като гнездо за гърдите и лицето. Разтвори коленете на ширината, която ти позволява да се отпуснеш и приближи таза назад към петите. Плавно сниши гърди и лице към възглавницата. Нека ръцете да почиват отстрани или да обгръщат възглавницата, каквото е по-естествено за теб. Челото или едната страна на лицето се настаняват удобно, без напрежение. Усещай как тялото се разлива в позицията на детето. Възглавницата поддържа сърцето и дъха ти да останат спокойни. Дишай и усещай гърба. Издишай и се стопи надолу. Позволи си да отпуснеш контрола. Ти си на сигурно място в този момент. Усещай възглавницата под себе си, леглото или пода под теб. Усещай дишането. И се връщай винаги към дишането, въпреки че мислите се опитват да надделеят. Остави ги да преминат и бъди тук. Внимателно се върни към дъха. Сега легни удобно по гръб. Затвори очи. Отвори ръцете и краката леко встрани. Почувствай тежестта на тялото върху леглото или земята. Представи си, че всяко издишване е топла вълна, която отпуска мускулите, мислите, очите, челюстта. Повтори тихо наум. Мога да си позволя спокойствие. Мога да си позволя да заспя. Ако имам мисли, усмихни им се леко. Те са просто остатъци от деня. Утре ще се погрижи за тях. Сега просто бъди. Преди да заспиш, благодари си за това, че се погрижи за себе си. Създай намерение утре да започнеш деня с яснота и мекота. Когато си готова, можеш да останеш тук и просто да се отпуснеш съня. Лека нощ!